Ето виждате как остава лек ефект на замъгляване, но това е неизбежно при зимната течност за чистачки. Колегата ще направи едно пътешествие. Това е малко и запотено. Да, то е запотено, но общо взето на фона на светлината, това е идеята да снимаме през нощта, е да се види колко време остава запотено стъклото, защото този ефект е по-затрудняващ видимостта, особено през нощта, когато има и допълнителни светлини. Въпросното запотяване след минаване на чистачките пречи много. Виждате когато става това? Ще видим след 2 дни дали все още ще е останало. Все пак, така може да направим демонстрация на чистачките на колегата, които са въпросните банани за 10 лева комплекта. Аз съм по принцип любител на марковите стоки, но в случая не мога да не призная качествата на чистачките. И така.